Цариградско шосе, човек. Ето, отвън ще има. Не караш на Цариградско шосе. Как да върна така? Къде да върна като се взе назад? Моглито ме да митне локалното. Ай, си. Остава, всички сте се наредили. Снимаме! А какво става? Давай. Аз снимам, защото ако някой го блъсна да го фана. Доста време ли си? А? Да бе. Много ясно. Дай назад, така. Ето това. Ама това може да го направи още преди малко. Ема защото не е сигурен откъде се влиза в паркинга.